Здравейте! Започва предаването Знание БГ от студиото ни в Благоевград. Днес ще говорим за земеделската професионална гимназия в Сандански и за специалностите, които предлага. Ще ви покажем как изглеждат обновените кабинети по история и география в няколко училища в Дупница и Сапарева баня. Ще ви срещнем и с един млад благоевградчанин, избрал за магистратурата си един от водещите турски университети. В края на предаването ще надникнем в Центъра за личностно и творческо развитие на децата в Благоевград, за да научим повече за началото на учебната година, както и в колко школи ще се обучават малките творци. Сега към земеделската гимназия в Сандански. Всъщност, това е първото средно училище в страната със собствен учебен спа-център. Практически занятия в него провеждат учениците от специалността изпълнителна термални и спа-процедури. Центърът е открит преди 3 месеца. Вижте още по темата. Целта на учебния спа-център е учениците, избрали тази специалност, да придобият освен теоретични знания и сериозни практически умения за бъдещата си професия. В нашето училище практическото обучение започва от 10-ти клас, продължава в 11-ти и в 12-ти в момента. На практика при нас са учениците от 11-ти Г клас, които са и първия випуск ученици, които се надяваме до година благополучно да бъде първия випуск завършил тази нова и много хубава специалност. Учебният център е открит през лятото и разполага с доста модерна апаратура. 2 масажни кабини, които са оборудвани с последен модели кушетки, снабдени с електрическо задвижване, подходящо е за различни хора с различен ръст, при различни заболявания. Другото, което разполагаме, това са 2 сауни, едната от която е инфраред, така наречената, инфрачервена сауна, а другата е стандартната с камъни и нагревателите, които загряват тази сауна. Има също хидромасажна вана, така нареченото джакузи, индивидуални вани също с възможности за различни видове масаж, парна баня. Как се насочи към тази специалност? Тази специалност в нашия град е доста добре развита и за в бъдеще ще имаме доста възможности да работим по тази специалност. Аз харесвах предметите биология и химия и много ми хареса, че те са представени в програмата на специалността. И определено знаех, че това е специалността, която има реализация в бъдещето, тъй като ние сме един балнеолечебен град, курортен. И смятам, че това е много добра наистина професия и специалност. Днес имаме с 11-ти клас, това са учебна практика по термални процедури и специализирана техника. Тук се на тази вана се провеждат подводен струен масаж, също така и като хидромасажна вана може да се използва. Тук интересно ли преминават практическите занятия? Определено интересно преминава, тъй като тук ние сме и изпълнители на термалните процедури, и на нас ни изпълняват, седим и от двете страни, за да проверим всичко как точно тече и се изпълнява. За изучаването на други процедури извън водолечението, учениците от специалността изпълнителна термални и спа процедури посещават бази в хотели, с които гимназията има подписано споразумение. Нашия град е известен с това, че сме курортен град и имаме, за наша радост, имаме доста хотели, които предлагат такива бално лечение като цяло. Освен това си имаме и санаториум, който е многопрофилната болница също, така че има място, където тези ученици, след като завършат, да могат да започнат и да работят по тази специалност. Младежите получават много добра основа в сферата на балнеолечението и тези от тях, които желаят, след това могат да надграждат знанията си, като продължат своето обучение по специалността кинезитерапия. В предлагащите я висши учебни заведения категорични са преподавателите им. Продължаваме разговора по тази тема с директора на земеделската професионална гимназия в Сандански, Емил Терзийски. Здравейте, господин Терзийски. Здравейте. Как стигнахте до решението да откриете такава специалност и трудно ли ви беше да направите свой учебен спа-център? Ние от доста години се съобразяваме с спецификата на нашия регион, с това какви специалисти се търсят. Именно за това решихме преди 3 години да направим поредния избор за нова професия. И това е професията изпълнителна термални професия.
процедури. Срещнахме голяма подкрепа от община Сандански, от сдружението на хотелиерите, от ресторантьорите и туроператорите, които ни подадоха ръка. Даже нещо повече, миналата година, сега ученици са вече в 9-ти клас, заедно с сдружението на хотелиерите, ресторантьорите и туроператорите, направихме прием по тази професия чрез така наречената дуална система, която означава, че след в 11-ти и 12-ти клас учениците, изучаващи тази професия, ще бъдат на работните места в в хотелите, в санаториума в Сандански. Така че търсеното, което го има в нашия град по отношение на тези специалисти, ние ще реализираме. Има голямо търсене по тази професия и през последните 3 години целият прием е на 100% изпълнен. Какви други специалности предлага вашето учебно заведение, които са свързани с основният отрасъл в общината туризма? Ами ние успяхме преди още повече от 10 години, когато се говореше в град Сандански да се открива гимназия по туризъм, ние реагирахме адекватно на това търсене и започнахме прием от 2009 година, мисля, че започнахме прием по организатор на туризма. И вече 10-12 години, освен тази професия, всички професии, свързани с ресторантьорството, като готвач, хлебарство, така, имахме преди години и сервитьор, заедно и сега вече и с изпълнителна термални спа процедури, така горе-долу се опитваме да затворим един цикъл от професии, при които има нужда туризма, има нужда от кадри в нашия град и в нашата община. Части от другите специалности също са с дуално обучение, предполагам, освен изпълнителна спа процедури. Да, имаме професия готвач, която е, можем да кажем, че се числи към туризма и туризма изпитва доста глад от такива кадри в нашия регион, в нашата община. Тази година завършват дуалната система на обучение. Те са в 12-ти клас и в момента 3 дни са при своите работодатели. 2 дни са в училище, 3 дни са при своите работодатели. Имаме в 10-ти клас лозаро винари и в 9-ти клас изпълнителна термални процедури. Това са 3 паралелки, имаме дуална система на обучение. Предполагам, че от местното сдружение на хотелиерите, ресторантьорите са доволни от кадрите, които създавате? Разбира се, ние винаги сме били в добри взаимоотношения, особено сега, тази година, миналата и тази година, виждаме точно ползата от нашето сътрудничество с това сдружение и много им благодариме. Наистина не подава така и естествено, когато завършват нашите ученици, смятаме, че се представяме достойно при работата в това сдружение, въобще в бранша, който е. Имате над 700 ученици. Това говори наистина за един голям интерес към учебното ви заведение. Тази година как беше приема? Както винаги. Винаги много търсени сме. Имаме пълно изпълнение на план приема и така е през последните години с най-много прием на ученици в цяла област Благоевград. Само математическата и природо-математическата математическата и езиковата гимназия в Благоевград имат колкото нас прием. Всички останали училища са с по-малък прием. Така че 720 ученика, почти всички паралелки са изпълнени. Желано училище сме. Това звучи наистина много добре. Епидемичната обстановка създава ли някакви проблеми в учебния процес в гимназията? Няма как да не създаде. За съжаление, минахме доста така тежко завършване на учебната година с електронно обучение, с ученици, които никога не са го правили. Само за 2-3 дни се умяхме да се пренастроиме на такова обучение. Аз искам тук да изкажа благодарността на всички мои колеги, на учениците, на техните родители за разбирането. Успяхме да завършим, както се направи във всички училища в страната. Показахме, че образованието може да оцелява и при трудни условия. Сега започнахме, какво да ви кажа, децата, учениците, така, проявяват разбиране, съобразяват се с обстановката, по-голямата част носят маски, въпреки че има
така единични случаи, когато им правим непрекъснато забележки, но в края на краища проведохме родителски срещи. На родителските срещи родителите застанаха зад нас, застанаха зад Министерството на образованието, Министерството на здравеопазването, изразиха своето съгласие за това, че трябва да се спазват тези мерки. Ние направихме необходимото в училището да има всичко, което се изисква от насоките, което е залегнало в насоките на Министерството на образованието и съобразено с това на Министерството на земеделието. Така че надявам се колкото по-малко да бъдем в електронно обучение, защото нищо не може да замени присъственото обучение. Това го разбират всички ученици, родители и ние. Минахме на двусменен режим. Това не е било в нашето училище. Не помня от кога. Аз поне 27 години директор, това нещо не се е случило. Но сега минахме в интерес на децата, в интерес на техните родители. Ние се натоварваме повече учителите, но в края на краища всичко го правим заради децата и заради нас, разбира се. И се справяме. Мисля, че определено се справяме, въпреки че не сме застраховани. То всичко може се очаква да се случи. По принцип, вие участвате в много национални състезания, форуми, в международни проекти. Сега как ви се отразява епидемичната обстановка в това отношение? Отразява се определено. Ние имаме много проекти по Еразъм. Имаме един проект директно спечелен в Европейската комисия. Всичко това е на застой, може да се каже. Непрекъснато променяме програми, самолетни билети отказваме. Говоря за проектите по Еразъм. За състезанията мисля, че ще започнат да се случват лека по лека, особено тези, при които не се изисква толкова ступване на ученици. Някои математически състезания. Сега днеска дойде съобщение за езиково по английски език състезания. Така че смятам, че лека по лека ще започнат да се осъществяват тези състезания. Ние трябва да сме домакини на националното състезание по цветарство, което трябваше да се състои през месец април в Сандански. Надяваме се през пролетта на тази учебна година това нещо, това интересно и красиво състезание да се състои. Така че гледаме с оптимизъм. И последен въпрос. Мислите ли за нови специалности или ще доразвивате тези, които вече се предлага гимназията? За сега не смятаме. Ние мисля, че доста се развихме в различни направления и затова оцеляхме. Между другото, водим една иновативна политика по отношение на професиите и специалностите. Имаме много професионални направления от земеделие до икономика и винаги съм казал, че сме най-атрактивното училище в България, защото при нас има всички професии, свързани с живота, с най-хубавите неща от живота. От хляба и житото, през цветята, през коли, през финансите, през СПА процедурите, въобще всичко го имаме, така че нямаме никакви проблеми по отношение на професиите. Добре, благодаря ви за участието в нашето предаване. Продължаваме нататък. Как можем да превърнем класните стаи в допълнителен източник на информация за нашето минало и за заобикалящите ни страни и континенти? Отговорът на този въпрос ще научите в следващия репортаж, който е от Дупница. В няколко училища в града и в Сапарева баня кабинетите по история и география са с обновени чинове с образи на известни исторически личности и с данни за тях, както и с географски карти. Идеята е на местния Ротари клуб. Миналата година от организацията са подарили на дупничките училища и портрети на български възрожденци. Идеята възниква на коледния благотворителен бал на дупнишкия Ротари клуб. В инициативата са се включили и историци от града, които са избрали историческите личности, чиито образи да бъдат поставени върху чиновете. Подготвили са и кратка информация за тях. Това са 156 чина в 6 училища в Дупница и едно в Сапарева баня. И съдейки по отзивите, мога да кажа, че страхотно се харесва, много се харесва и от учениците, и от учителите. Надяваме се с историята да вдигнем малко духа на има нужда нашия народ, младите хора специално да се запознаят по-отблизо с историческите личности. Преподавателка по география е дала съвети за оформянето на чиновете в тези кабинети. Тя предложи да направим двата варианта, които са единия да бъде географска, а другия политическа карта. И ние така сме разпределили нещата, че по 13-те чина да има най-важното, което е необходимо за децата. За географията важното е, че тук присъстват всички континенти и тук биха могли да се открият всички държави, всички градове, реки, океани и така нататък. Всичко, което е свързано с географията. Преподавателите приветстват инициативата.
Според тях обновените чинове ще бъдат много полезни за учениците. Изключително важно да знаят историята си, да знаят географията, не само на страната и на света, защото са граждани на света. Като родител искам да кажа, че изключително съм щастлива, че всеки един учебен час за детето ми и за всички деца в училище се превръща в урок по родолюбие. Всяка инициатива, която касае българския език, българския род, българската страна, нашата, държавата ни, всяка такава инициатива е изключително ценна, защото първо нашите ученици трябва да знаят, че са българи, и после да учат и вече в световен мащаб необходимото. Надявам се за бъдеще да успеем да разширим обхвата на този проект и в селските училища. Интерес към проекта са проявили и от други градове, сред които Гоце Делчев, Габрово, Шумен. Местните ротарианци вече обмислят и следващата си родолюбива инициатива. Желанието им е да изобразят над входа на училищата в града образите на историческите личности, чието имена носят те. Какво провокира един младеж от Благоевград да реши да учи магистратура в един от водещите университети в Турция? Това ще научим сега от Иво Иванов, който завършва магистратура международни отношения в Анкара. Здравейте! Защо решихте да продължите образованието си в Турция? Така според мен това е нещо... Тъй като аз от доста време се интересувах от история. История на България, история на Балканите, както и политиката, тъй като аз завърших в юзополитология. И се почудих какъв ще бъде най-добрият начин да продължа моето развитие. И разбрах за тази възможност. Турска държава предлага стипендии. Така че просто кандидатствах, спечелих. Бях приет в наистина един от най-добрите университети в Турция, в Анкара, столицата. И ето, че се случи, вече съм на финалната права. Учите в университета Хаджет Тепе. Какви специалности предлага той и с какво е най-известен? В Турция Хаджет Тепе е най-известен с медицината. Наистина на първо място. Сега вече зависи от самите дисциплини. Като Хаджет Тепе, както казах вече, на медицина е на първо място. За моята специалност е на първо или на второ място. Наистина, моите преподаватели бяха и, разбира се, още са много добри професионалисти, които са учили в Америка, специализации имат в Европа, както цялото образование беше само на английски. Как премина обучението ви? Беше доста по-различно от това в България. Беше доста трудно. От началото беше даже малко шокиращо. От началото, преди да започна семестриално, трябваше да премина през курс по турски език 8 месеца, т.е. една цяла учебна година. И да, след това ето вече пиша магистратурата си. И така. Труден е турски език? Доста труден е. Той не е част от европейското езиково семейство. Той е част от така наречените аглутинативни езици, т.е. които използват страшно много наставки. Така че за нас е много различно и доста трудно за да се ориентираме първоначално в езика и камо ли вече да го научим. Доста трудно. След този престой в Турция, сега добре ли се справяте с езика? Четете ли, например, турски автори в оригинал? Опитвам се. Ето сега съм започнал да чета Охан Памук, Сняг. И голямо предизвикателство е все още, въпреки че прекарах вече 3 години и половина в Турция. Имам едно добро, доста добро ниво, да кажем, на турски. Все още си е предизвикателство. Какво повече успяхте да научите за Турция, за местната култура, извън стереотипите, познати у нас? Сега стереотипите са нещо необходимо. Един вид опростено знание, така да кажем. Аз, разбира се, като идвайки от България, отидох там с така наречени стереотипи, доста.
но нещата са много по-различни от, разбира се, Турция, огромна държава, 7 пъти, ако не се лъжа, по-голяма от България. И има страшно много различия вътре в самата Турция. Както един път казах на един мой приятел, в Турция има много турци. Има много голяма разлика между западна, източна, северна и южна, централна, Анадола. Така че страшно много неща са. Това е много, много дълъг разговор. Добре, вие сте посетили доста интересни места. От кои места останахте най-впечатлен в Турция? Разбира се, аз доста се интересувах от местата, които са по някакъв начин свързани с нас. Където има български турци, където има български мюсюлмани. Това, например, е Бурса. Бурса в момента е един от най-големите градове, четвъртия в момента по големина. Като там наистина човек може да говори на български, може да намери все още хора, които знаят български. Така че това наистина много ме впечатли. Впечатли ме един град като Диарбакър, който е... като отидох, просто разбрах, че всъщност стената, която е около стария град, е втората по дължина след китайската. И разбира се, много по-различно е, тъй като той е в югоизточната част на Турция. Така че да кажем така. И разбира се, Истанбул. Истанбул е нещо уникално. По какъв начин смятате, че обучението ви в Турция ще ви помогне за професионалната ви реализация тук в България? Според мен най-важното нещо, което ние младите се стремим, е по някакъв начин да придобием знание, което да бъде различно и да ни направи различни по някакъв начин. Както знаем, не са малко хората, които решават да тръгат на изток вместо на запад. Но ето, че аз се реших. Вече имам познания, добри познания по турски език, също и турската култура. И бих се радвал в бъдеще да работя за така едно още по, да кажем, подобряване на отношенията между България и Турция. Пишете и коментари за български издания за Турция? Опитвам се да анализирам, като разбира се, фокусирам се на нещата, които нас не интересуват. Но пък същевременно ние трябва да знаеме какво се случва в Турция, тъй като тя е наша съседка. Как се интересуваме какво става в Гърция, в Македония, разбира се, в Сърбия, трябва да знаем какво се случва в Турция и трябва да по някакъв начин да съкратиме тази информационна дистанция, да кажем. Добре, благодаря ви за участието в нашето предаване. Пожелавам ви успех. Ние се насочваме към една друга сфера – изкуството. Центърът за личностно и творческо развитие на децата в Благоевград открива новата учебна година. Малчуганите ще се обучават в 25 школи, разделени в две направления – наука и изкуство. За обстановката и настроенията в центъра разказват Десислава Димчева и Методи Стилков. Преподавателите в Центъра за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград тази година са подготвили уроците да бъдат по-занимателни и развлекателни. Предвидени са много съвместни изяви на различните класове при спазване на всички мерки за безопасност, препоръчани от Министерството на образованието. Надявам се творчеството да не се загуби във всички тия разпоредби, но пък децата работят с ентусиазъм. И ми е приятно, защото миналата година загубиха много. Те обичат да работят с глина. Развиваме главно моториката, фината моторика на ръцете и търпението, защото това е много важно за тях, за да могат да направят нещо, защото глина специално не стават бързо. Иска си малко търпение, малко усилия. Това е нов материал за тях, те рядко се срещат с него. При нас има много технологии, която те децата не е нужно да я знаят, но пък трябва да я спазват, защото ако не спазиш технологията, след това нищо не става от това, което си направил. Около 1000 деца от Благоевград целогодишно посещават ателиетата, разположени в старите къщи на квартал Вароша.
За настоящата учебна година ръководството е изготвило специални мерки за безопасност на децата и преподавателите. Класовете, в които обучението се провежда групово, е взето решение децата да бъдат разделени на две по-малки групи, за да се съхрани тяхното здраве. Много голяма роля ще играят и родителите на децата. Не само учителите да беседват, както в мерките ще ги имат, да се беседват много често и да напомнят. Така трябва и от вкъщи да бъде същата политика. Съгласно обстановката трябва да се спазват нещата, защото здравето е най-важно. Възпитаниците на Центъра за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград всяка година печелят награди от различни конкурси и фестивали. Класът по тамбура с преподавател Веселинка Боянова често печели призови отличия в областта на фолклора. Наистина в днешни дни интереса към всички народни инструменти е много малък, с огромна болка го казвам, защото в моето детство, в този център, в този квартал, имаше 4 такива школи по тамбура и бяха пълни. И аз бях една от тях. Сега децата все повече се насочват към китара, пияно или пеене, но народните инструменти за мен няма обяснение защо е така, но цената е наистина да можем да поднесеме тази информация с интереса към него, към инструмента и към българския фолклор, така че децата да се запалят и много труд, постоянство. Фолклорна група Веселина, чийто репертуар е базиран изцяло върху автентичната и обработена музика за тамбура, тази година ще отпразнува 20 годишен юбилей. Така завършва предаването ни днес. Екипът ни ви пожелава хубав и успешен ден!